Приятели, в трейдинга нямаш ли си поставена цел, ти просто си обречен. Както може да видите, ние в момента по този паралелен канал имахме перфектния резистанс, по който направихме страхотен шорт. Ето тук. С цел долната сапорт зона, която е ето тук. Както може да видите, цената тапва там и връща цялото движение. И сега ще ви покажа в Funded акаунта в проб фирмата. Тези резултати са $3000. Това са 3% с 1% риск. Ако вие не затворите тук, тези 3% връщат и вие тук няма да имате никаква печалба. Даже вижте в момента какво се случва. Цената от мястото на вход даже ще върне, даже може и да отиде на загуба. Или казано, вие задължително трябва да имате такива правила. 10% цел на месец, това са 4 сделки по 2-3% на седмица. Тоест, вие трябва да имате. Аз днеска, примерно, съм станал и съм си казал, тази седмица от понеделник до петък трябва да направя между 3 и 4%. Съответно, в момента, в който аз направих 3%, край! Ей, тук е копчето, като имате отворени сделки, ей, тук има едно копче, Close All. Или затвори всички. Затваряте всичко, това е, продължавате напред. Следващата седмица нови 3%, следващата седмица нови 3%. И така вие търгувате с план, а не неконтролируемо, просто пускате там някакви сделки и каквото стане. Вие трябва да сте капитана на кораба и да го управлявате този кораб.